Защо го направи? Ще ти изоставена. И това съмнение, когато намери тази чаша, и че е бил, но не беше мое. Това беше чердук на майка ми, която ми помагаше в този труден момент, когато ме изостави. А тази праша, която намерих, тази златистурата коса, тя ли беше на майка ти? Признавам, че те изневерих. Обаче, тази ракета не може да спра за теб. Аз те обичам.